Напълно завършени с подмяна на водопровод, тротуарно пространство с нови паркинги асфалтирани са улиците Патриарх Евтимий и Христо Гаданов, Димитровград. Продължават дейностите по ремонта на втория етап от проекта, чрез който ще бъде подменен водопровода и ще бъде изградена нова настилка и паркинги на улиците Емилиан Станев и Захари Зограф. Общата стойност на проекта е 2 724 000 лева. Припомняме, че в края на миналата година правителството отпусна на община Димитровград целевото финансиране за ремонти.